Здравейте, скъпи зрители! Вие отново гледате Семейно време с мен, мама Йоко, а ето какво ще видите днес. Днес предаването ще видите въпроси в парка, пътешествия сред природата, затлъстяване и наднормено тегло при деца и подрастващи, разговор с доцент доктор Милена Георгиева, наука за здраве, хомеопатия по време на раждане, интервю с холистичната онлайн акушерка Деси Костова. Мама и татко питат, а дерматовенерологът доктор Емил Стоименов отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. При мен в студиото вече е доцент доктор Милена Георгиева, която е доцент по молекулярна биология към БАН, магистър по клетъчна биология и ембринология. Научните интереси са в сфери като молекулярна биология, генетика, епигенетика и стареене и съвременна биомедицина. Доцент Георгиева е автор на десетки научни публикации, ръководител и участник в редица научно-изследователски проекти към национални и международни организации. Тя е комуникатор на биологичната наука на достъпен и разбираем език. Лектор е на TEDx платформата. Здравейте, доцент! Как сте? Здравейте! Щом съм в вашето студио, съм добре. Благодаря ви. Доцент, само за сега говорихме си. Аз с вас мога да прекарам часове в въпроси. Никога няма да ми стигнат отговорите, така че нека да започнем за зрителите какво е гени, какво е епигени? Страхотен въпрос. Първо трябва да дефинираме науката епигенетика, откъдето идва и вашия въпрос, а именно това е наука, която изследва факторите на средата и начинът, по който те влияят върху нашата генетика. От буквалния превод от гръцки епигенетика, това означава надгенетика. Но няма нещо, което е над нашите гени или около нашите гени. Това са химически модификации, биохимични механизми, които ние сме проучили много добре учените и знаем точно как и по какъв начин молекулите, които се формират при хранене, при физическа активност, при изпитване на стрес, при комуникирането дори в момента и емоциите, които индуцират в мен и във вас, как влияят с нашите гени и определят тяхната работа. Това е епигенетиката. Така че гените, да се върнем на вашия въпрос, какво са гени, това е нашата наследственост. Това са тези участъци от ДНК, които кодират протеини. Всъщност те са основата на нашата наследственост. Те са фундамента на нашата наследственост. А епигенетиката си я представете, все едно имате различни боички, с които рисувате върху тези гени. И ако отсветите тези гени в червено, т.е. добавите такава химическа модификация, която ще светне в червено, така хипотетично, разбира се, и образно казано, това означава, че този ген няма да работи. Ако е в зелено, генът ще работи. Аз го наричам грим над молекулата на ДНК. Така че тази надгенетика или епигенетика всъщност определя начина, по който нашите гени ще функционират и от това зависи дали едно дете ще прилича повече на майка си или на баща си, дали ще се повлияе от факторите на средата и как ще се повлияе в неговият индивидуален живот.